Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Мои гости днес са Емилия Лазарова, заместник министър на образованието, която отговаря за средното образование. Започваме един дълъг разговор за матурите и как ще се променят учебните програми. Очаквайте по-късно Елисавета Белобрадова от групата на Продължаваме промяната Демократична България. Защо приеха ветото на президента и колко дълго могат да бавят избора на главен прокурор. Започваме с образованието. Казвам добре дошли на заместник министър Лазарова. Здравейте. Здравейте, госпожо Лазарова. Да кажа, вие сте дългогодишен директор на Втора английска гимназия в София. Да. Много обичан от своите ученици директор. И също много важно, били сте съветник на министъра на образованието в периода 2017-2021 година. Да. Не идвате съвсем напрясно в министерството, имате вашите идеи и ще бъде интересно да ги чуем. Матурите, да започнем с тях. Какво показаха резултатите, какви изводи си направихте и дали вината за пропуските ще хвърлите върху онлайн обучението на тези деца? О, не, категорично не. Винаги, всяка година в този период обсъждаме резултатите от матурите и обикновено винаги сме недоволни. И учители, и родители, и ученици, и министерство. В крайна сметка тенденциите по отношение на резултатите се запазват. И за зрелостните изпити, дали ще бъде малко повече или малко по-малко като резултат, за националните външни оценявания, 10-ти клас, 7-ми клас, които сега в момента, особено 7-ми клас, вълнуват родителите. Така че върху тези проблеми сме се концентрирали и ще продължим всичко, което всъщност е изследвано и в учебните програми, и в нормативната уредба, и от разговори с преподаватели, за да може да се усъвършенстват тези модели. Резултатите не са много високи, да не кажа нисти. Те са, да. На какво го отдавате? И имате ли решимост да спрете тази тенденция? Разбира се. Да промените коренно системата, да вдигнете нивото на веднъж на обучение и второ на знанията, които показват децата? Разбира се, само че това не може да стане изведнъж. Всички като че ли знаем какво трябва да се направи. Някои неща отдавна ги говорим, но в случая става въпрос за една коренна промяна в обучението, а тя не може да дойде, ако няма коренна промяна в учебните програми. Всъщност това е, с това се започва. С това започваме. И затова реших сега да отделим повече време да поговорим, защото това е много важно. Какво учат децата? Какво разбират? Какво остава след това като знание при тях? Учебните програми, по принцип, които са действащи в момента, не са рамкови. Те са натоварени с доста фактологичен материал и с доста съдържание, което по принцип би трябвало да се запитаме дали точно това трябва да учат. Дали в крайна сметка учебния предмет в училище трябва да повтаря изцяло науката. Какво им трябва на децата, на днешните деца, на едно поколение, което няма нищо общо с поколението преди 10 години, преди 15-20 години. Разбира се, това не е лаически проблем, върху който можем да си говорим ето така какво им трябва. Трябва да се направят изследвания и Министерството започна в тази насока един анализ на резултатите от всичките национални оценявания. Говорим за 7-ми клас, говорим за 10-ти клас, но най-вече за 12-ти клас, за да се види откъде идват тези постоянно слаби резултати в някои училища. Ако се погледне, общо взето, регионите и училищата, в които има масово слаб резултат, горе-долу са едни и същи. Което говори за сериозни проблеми, които надали Министерството би могло да каже сега защо е така. Но при анализа на причините, съответно, при всички случаи ще имаме отговори. За целта трябва да се направят такива изследвания в училищата. Те сами да потърсят къде са причините. Било в многото отсъствие на учениците, било в непосещаемост, било в
извиняване на отсъствия без необходимите документи или просто е и така. Било в много отсъствия на учители и непокрити учебни часове, както казваме. Така че много трябва да се помисли. От друга страна, да, се връщам на така, че след този анализ може да се мисли също, той ще помогне за промяна и на моделите и за изграждане на концепцията за една по-рамкова, за едни по-рамкови учебни програми, програми, които изследват уменията, те ще изискват оценяване на умения, на компетентности и, разбира се, знанието, което ще се получава, ще е по-интегрално, за да не се оплакваме непрекъснато, че при международни изследвания сме изостанали и винаги сме последни. Или ако не последни, то на места, които общо взето не съответстват на възможностите на нашите ученици. Но не съответстват, защото просто... Нещо в образованието не е както трябва. Точно така. Добре, ще разтоварите ли от фактология първо учебните програми, съответно учебниците? О, да, разбира се. Нещата са много свързани. Така че фактологията в учебните програми не е чак толкова много. Тя с течение през последните няколко години, между другото, работят групи от научни работници, експерти от Министерството, учители, които анализират учебните програми, правят се проучвания, анкетират се учители, ученици, родители. Така че има един доста богат материал, който в момента изследваме и съвсем наскоро вече ще бъде обобщен и представен, за да може да се види какво в учебните програми ще се оптимизира. От към понятия, от към фактология, включително и от към съдържание и преструктуриране на съдържание. При изследване на хоризонтални връзки между учебните програми по учебните предмети се установи, че понякога се изучават и обясняват процеси по един предмет, а знанията, които им трябват, за да се обяснят тези процеси, всъщност се изучават в следваща година или в последваща година. Тоест, децата не могат да разберат категорично и не могат да използват знанието ще дойдат година по-късно. От другите учебни предмети. Добре, казвате с повече компетенции, повече умения ще искат от децата. Какво променя това в образованието? Това променя цялостно образованието. Няма в никакъв случай, разбира се, не става въпрос за елементаризиране. Ние трябва да образоваме и да на изхода на учебното заведение да имаме едни грамотни млади хора. Но млади хора, които имат и съответните умения, умения за живота, много, много са различни, пак казвам, съвременните млади хора. Говоря за включително и малките ученици, и голямите ученици. Имат различни изисквания, имат различни усещания. Те виждат света по-различно. Те са цифрови. Така или иначе, ние трябва да ги подготвим с живота, защото винаги казваме, идват професиите на бъдещето, но бъдещето е утре. Много бързо идва бъдещето. И всъщност тези млади хора, които излизат след 12-ти клас, само след няколко години, вероятно, ще упражняват не една, две, три, няколко професии. Или ще ги сменят. Това означава, че те трябва да бъдат по-адаптивни, по-креативни, с по-голяма критичност на мисленето. При всички случаи трябва да могат да вземат решения, трябва да се ориентират бързо в информацията, трябва да имат определена, както напоследък наричаме последните няколко години, дигитално-медийна грамотност, за да могат да работят с тази информация. Да, в това море от информация. Да, то е необятно. Ще премахнете ли този феномен зубрането? Ще се премахне ли чрез начина, по който ще се обучават? Когато се измерват умения и компетентности, тогава вече имаме на ниво различни когнитивни нива има и тогава вече няма само да проверяваме знания, умения, ще проверяваме компетентности, но ще проверяваме приложение на знанията и уменията. Дайте пример, госпожо Лазарова.
Примери много могат да бъдат дадени. Аз съм убедена, че и голяма част от колегите в момента, които работят, от учителите и са използвали и използват интегралността и на своите учебни предмети, по които преподават. Самата аз съм виждала много такива ресурси, и електронни, и хартиени, с такива интегрални задачи. Въпреки че понятието интегралност е доста условно, да, защото всъщност е леко необяснимо, но да речем комбинирани задачи, които изискват прилагане на интегрално знание. Ами бих ви дала дори от държавните зрелостни изпити тази година по история, да речем, много интересна задача имаше. Два източника, едно стихотворение и няколко картини. И задачата беше свързана с това учениците да определят на коя картина е изобразено историческото събитие, описано в стихотворението. Естествено, оценяват се само знанията по история, но така или иначе задачата е комбинирана. Тя е с изобразително изкуство, с български език. Трудно се правят такива задачи. Тази, да речем, просто това се сещам в момента, да, и давам като пример. Или пример с география и математика, или с математика и физика. Вие си спомняте от рода на от точка А до точка Б с... Тръгва с постоянна скорост автомобил, минава по дъга и съответно, да речем, или по завой, който има формата на дъга от окръжност. Какво е ускорението на автомобила? Има фигура, на фигурата съответно са показани вектори и той трябва да определи, отдолу да избере отговора. Така че ето ви и комбинирана задача с физика и математика. Пак казвам, убедена съм, че много от колегите създават такива ресурси. Много от колегите ползват такива ресурси извън учебника. Но когато говорим за цялостна промяна, не става въпрос за епизодичност или за някой, който работи и има добра практика. Иновациите са нещо прекрасно. Хубаво е, че започнаха. Хубаво е, че учителите се отвориха да участват, да правят, да създават, да споделят. Но това трябва да бъде една голяма цялостна политика на Министерството за промяна на учебните програми. Става въпрос за визия. Как да бъдат променени? Това е много интересен въпрос. Да са по-рамкови, да бъдат по-интегративни и да изискват оценяване на компетентности. Сега вие споменахте за поколенията. Сега в училище идва алфа поколение. Да, алфа поколение. Корено различно. Това е изцяло дигитално поколение. Да. И те се характеризират с много различни умения. Така е. Те са основно в интернет. Дали образованието трябва да стане малко като игра? Те са част от... Игрите са част от тяхното ежедневие. При всички случаи трябва да се използват по-интересни методи на обучение. При всички случаи трябва да има игрови ситуации. При всички случаи средата трябва да е по-раздвижена. При всички случаи това е един от приоритетите на Министерството – дигитализацията. Защото знаете, че има и проект «Дигитална раница», който също скоро ще бъде готов. Така че да се отговори на потребностите на младите хора и на децата – и всичко това е свързано с резултата. Всичко това е свързано, с резултата. Всъщност алфа поколението са децата под 13 години. Да, да. Но само след няколко години те ще се явят на национално външно оценяване, на зрелостни изпити. Да, трябва да се приспособят учебните програми към спецификата на това поколение. Точно така. Зад поколението вече излиза. Да, да. Но това е един голям въпрос, който трябва да бъде консенсусен, в който трябва да се включат и учителите, и академичната общност, и експертите на Министерството. Да се обсъди, да се види, за да не се налагат непрекъснати промени и да си говорим едно и също години наред. Резултатът е ясен. Какво ще правите с учебниците? Един учебник или много учебници? Ще се пренаписват ли? Аз не смятам, че въпросът с учебниците е проблем, защото обикновено, когато се говори за фактология и всички се насочват към учебните програми, а там проблема е по-различен, те смятат, че това е учебника. Тоест, бърка се учебна програма с учебник.
Да, учебниците трябва да имат друга визия, трябва да бъдат различни. Категорично. Не трябва да бъдат обременени, там има понятия, не трябва да бъдат обременени с понятия. И съответно апарата за усвояване, който е, или задачите, които са след това, въпросите, трябва да имат съвсем различен характер. Трябва да бъдат насочени, да имат казуален характер, да решават децата казуси, да се научат да говорят, да общуват помежду си. Защото... Тоест, вие сега ще предложите нови учебни програми и след това на базата на тях ще има нови учебни програми, ще има и нови учебници. Кога ще има нови учебници? Но рамковите програми не могат да станат, говоря за новите програми, които ще бъдат, не могат да станат толкова бързо. То е въпрос поне на няколко години, поне на 2-3 години. Но рамка, концепция за това, какво трябва да се включва в учебните програми, ще имаме. Работим и в момента. А за есента ще положим усилия, за да може да има облекчение, без да се налага издаване на нови учебници, да има облекчение на учебните програми и съответно и за децата, и за учителите. Много благодаря за този разговор. Това е само началото на този дълъг разговор. Каня ви отново, госпожо Лазарова. Благодаря. Знаете, лятото е времето на точно тези теми, на точно тези събеседници. Благодаря още веднъж за този разговор и това участие. След малко,